На рождения си ден, 1 май, Венцислав Занков връчи първия железен кръст, в средата на който е поместен собственият му лик. Високото отличие получи пловдивската галеристка Веселина Сариева, инициаторът на Нощта на галериите и музеите. Идеята да учредиш орден за заслуги на свое име е предизвикателна към представите за благоприличие, но истинската мишена тук е сферата на политическото в широкия смисъл на думата. Значи имаме някакво общество, някакви такива мейнстрим ценности, които ни се предлагат, и медии, всичко изобщо това, което ни заобикаля, нали? Което аз някакси не съм съгласен с тази ценностна система, защото за мен са по-важни и други дейности на човека от това, което ни се предлага като ценност, нали? Като креативно свобода, способност за авторефлексия, изобщо много такива човешки качества, които някакси остават в... И идеята е, че тази ценностна система, мейнстрим, да го кажем, си има свой символен порядък. Значи, аз ако не съм съгласен с тази, има ли други ценностни? Явно е, че има, защото и други хора, не съм само аз, има някакви хора, т.е. не съм толкова уникален, сигурно има да хора. Може ли те да си намери своя символен порядък? Провокацията е към границите на публичното. Като че ли най-силният игрови, но заедно с това напълно сериозен в своята концептуалност момент е този на сблъсъка с властта в модерната държава и нейните институции. Защото отличията за военни и граждански заслуги са включени в символни режими, чрез които биват преутвърждавани и възпроизвеждани легитимността на властта и нейният суверенитет. Защото ако четеш внимателно на анонса, там пише за свободата на духовното и тинтири-минтири на хората, което това са важни неща. Т.е. може да не е човек пряко свързан с изобразителното изкуство, но да работи за свободата на човешката свобода и достоинство, нали? Което е свързана, която се проявява през изкуството. С този свой жест Венци Занков заявява: аз съм частно лице, но все пак мога да си позволя да превърна себе си в обществена институция. Мога, тъй като не съм анонимен. Хората ме познават и степента на известност, която притежавам, гарантира на начинанието изход от сферата на частното, мост към публичното. Останалото е експеримент, преди всичко с медиите. И Венци се оказа прав за ефекта. Защо аз го правя с моето име? Защото аз съм решил, че все пак има моето име, нали? Стои и моя образ, защото смятам, че има момент, в който човек трябва по някакъв начин да поема отговорности със себе си, да застава с личността си, със себе си, името си, да защитава определени идеи. Връчването на ордена Венцислав Занков успореди и подплати с откриването на своя изложба в първата частна галерия на София от периода след 10 ноември – галерия Арт 36. Интимното и с размерите си и със своята семплост пространство на галерията подслони за един месец рисунки на Венци Занков, голяма част от които ескизи за вече реализирани и показвани монументални платна и пластни. Аз по-скоро си мисля, че идеята е като как да работиме с миналото и доколко ако умеем успешно да го интегрираме в миналото, в настоящето, имаме бъдеще. И миналото няма да ни тежи като ненужен баласт. Това е така основната концепция. Иначе, общо нещата, които човек прави мимоходом и остават в миналото някак си заровени, като рисунки, скици, изложбата рисунки, в един момент се оказа, че там има неща, които могат да отворят други пътеки за развитие.
Защото там в грешките може да се случват, грешките могат да са много, те са горещите точки, от които може да има развитие. Самото влизане в приземното помещение на галерията на улица Славянска носи усещането за докосване до някаква древна мистерия. Сякаш са те поканили да станеш част от тайно общество. Малката стълба и привеждането на входа, погледите на котките изпод храстите в двора носят нещо от Дебеляновото завръщане в бащината къща. Не е случайно и тази галерия, защото в един момент, не в един момент, тя е първата част на галерия в София, някакси има такава история. Другото интересно е, че аз се замисля, защо ми хареса тази галерия, защото тя е под земята. И някакси точно това копаене в несъзнаваното, или както го вадене на светло от някъде, рисунките са същия в този процес. Някакси тя е точно на границата между тъмното, подземното и светлото, и тук някъде са тези рисунки. Разбираш, и на границата, когато се появяват на света, в света нещата. Сред нещата, които изложи този път Венци Занков, имаше и наброски, които художникът първоначално смятал за неуспешни и мислил просто да изхвърли. Ако трябва да кажем нещо за характера и силата на рисунката при Занков, то ще е това. Мощно изразителни движения на телата, изследване на наклоните и на наклонностите, за да си поиграем малко с думите. В един момент рисуването е много такова, там е интимно нещо, в смисъл там е началото на всичко, според за мен специално, защото там е случайното драскане, някакви хрумване, които са много лични. Значи после вече като го концептуализираш или развиеш в картини или в скулптури, вече там има повече мисъл, повече неща, докато тук е много такова разголено, защото е много такова лично истинско. Току-що проходили в творческия си път световно известни или пък някъде по средата бяха артистите, които ви представихме днес. Независимо от това къде са позиционирани те в тази скала, ние открихме във всички тях нещо интересно и стойностно. И затова си позволихме да опитаме да ви заразим с нашето любопитство за тяхното творчество.